Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Радвам се отново да ви посрещна в моята кухня и заедно да сготвим нещо вкусно. Както виждате, днес отново ще правим месце. Погледнете какъв хубав свински врат. Близо 3 кг. Какво ще готвим? От този свински врат, който ви показах, и от тези подправки ще направим едно страхотно вкусно месо в буркан. Врат в буркан. Освен месото, какво друго ще ни трябва? Само подправки. Това, което виждате тук, е мащърка. Това е бял синап смлян. Това е кориандър. Това е бял пипер. Това е чесън на гранули. Лук на флейки и сол. Подправките, тези, които не са смелени, ще ги смелим предварително и всичко ще смесим заедно с солта в една купа. Смляхме и смесихме подправките и солта в тази суха паничка и в този вид ще ги използвам. След което искам да ви кажа за буркани. Аз ще ползвам два вида буркани. Един е около 500 мл, а други е около 380. Важното е да нямат ръб. Ако има такава възможност, да вземете буркани без ръб, за да може по-лесно след това да вадите месото, защото ще бъдат цели парчета. Значи, след което месото трябва да бъде нарязано на парчета, удобни да влезат в буркана. Ето да речем така горе-долу премерваме какво парче ще ни трябва. Тук ще го прирежем. След което от тук за два буркана ще напълним това месо. Така, вижте, трябва да бъде горе-долу да има 1 см под ръба, за да може да се затвори хубаво буркана. Така, и за по-големите буркани. Общо взето, така трябва да се нареже месото, за да влезе в бурканите. Нарязахме парчетата, излезат 8-9 буркана. В момента цената на месата на промоция е много ниска. Такива упражнения, такива меса в буркани е много удобно и много изгодно да се правят. Убедете се, че месото е поело цялата суха марината. Ето вижте, няма никъде останало нито на дъното, нито полепнало. Значи цялото месо си е поело подправките и солта. Вижте какви хубави мравчоти. Сега ще покрием с фолио и ще оставим за мариноване. Ако е с обикновена сол, 2-3 дни, а ако е с нитритна сол, поне 3-4 дни в хладилника на 2 градуса. Ще се видим след мариноването. И така, скъпи приятели, ето ни след 5 дни при нашето сухо мариновано месо с подправка. То вече добре се е осолило и вече може да го сложим в бурканите и да го изпарим. 5 дни на някой може да му се стори много, но аз мисля, че това е перфектно време, за да може месото да се овкуси добре и да се осоли. Ето тук ще трябва да си помогнем малко, за да може да го натъпчем в буркана. Цялото парче да влезе вътре добре, да излезе въздух. Напълнихме вече бурканите и трябва много добре с кухненска хартия да им се избършат гърлата, за да може капачките да прилепнат плътно. Почваме да слагаме капачките и да ги редим в тенджерата, където ще ги парим. Забележете, скъпи приятели, че не сложихме никаква течност. Абсолютно сухо слагаме свинския врат. Той ще си пусне малко естествен собствен сос и ще стане чудесно. Много е важно температурата, при която ще се парят. Затова имате термометър. Изпарвайте ги така, както се изпарва шунка или както другите буркани, които до сега сме правили в Ями Ями. А пък ако нямате, просто на много ниска, едвам да бълбочи водата, да бълбука, 2 часа да врат, след което ще бъдат готови и по този начин.
наливате студена вода, да се видим след изпарването. Отново сме при нашите буркани, които вчера сварихме, изпарихме за 2 часа на температура 80-85 градуса и ето вижте какво се получи. Отдели се доста желатин и сок, но това е защото врата е купен от магазина на промоция, няма какво да крия и е достатъчно добре шприцован с вода. Сега е време вече да опитаме какво сме направили. Отваряме буркана. Вижте как се е отделила мазнинка и сега трябва да го извадим. Се помогна с една вилица, за да го извадя по-лесно. Ето вече имаме едно цяло парче месо. И сега е време да го нарежем. Може да се нареже на по-тънки парченца, достатъчно твърдо. Вижте, то си е истински колбас. Погледнете. Вижте. Просто е перфектно. Това е колбас в буркан. Много добре. Време е, мисля да го опитаме. Ето вижте едно парченце. Искам да ви кажа, че е просто невероятно. Убийствен вкус. Нещо между шунка и сготвено месо. Изключително сочно и вкусно. Всички подправки се усещат, месото е страхотно. Направете си такъв колбас, такъв врадел буркан и няма да сбъркате. Ако ви е харесало видеото, оставете един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. От мен всичко хубаво, бъдете живи и здрави!